Здравейте хора, аз съм Гъдък с Crazy YouTubers и този видеоклип е специално за 500 абоната. И хора, моля, абонирайте се. И в този видеоклип пишете в коментарите запис и вашият Skype или Facebook, за да се свържим с вас. И пишете също така името на играта, която искате да имате премиум. Една от двете, Minecraft или Drakensang. И друго важно нещо е, че на 1000 абоната хора ние ще подготвим едно специално нещо за вас. Дано с ваша помощ стигнем до 1000 абоната. В момента сме 517. Затова хора, моля, абонирайте се. Второто важно нещо хора, за съжаление някой ни е саднал, също така и хейтнал, като на един от тези видеоклипове на втория ни канал Гарио Слидерио. Точно на ето този видеоклип хора, на Слидерио първата ни част. Същия този видеоклип хора имаше 6700 показвания, но някой го е гледал за повече от 50 пъти за броени минути. Затова видеоклипът се е реснал. Затова хора, и пишете в коментарите на този видеоклип запис и вашият Skype или Facebook и напишете за какво искате премиум. И това беше от мен хора, моля, абонирайте се и чао чао.